It was the merchants who sold blood pressure medication. Здравейте, приятели, днес Кланти, аз съм Рос и сега продължаваме с мината. Сега взимаме кофата, напълваме я с вода и ще слезем отново долу. Упс. Ето, даже по-бързо стана, мисля, че. И сега ще опитаме да хванем... Ох. Ще опитаме да хванем сега динамити. Ето, хванах един. Bring me my stuff, I need it! Who are you anyway? Get out of my mind! Така. But wait, no! Bring back my mind cards! Then get out of my mind! Сега взимаме динамит, ще го повторя това няколко пъти. Ето. Е, така правим. Ще ни трябват поне 3 динамита, тъй като горе-долу толкова са... Мисля, че камерите, които трябва да се разрушат. Ето. Така. Стига, викаме. Няма да повтарям след това. Добре, не ще повторя. Така, добре. Сега. Това, което трябва да направим, е да намерим абсолютно, абсолютно всички места, където може да бъдат разбити чрез динамит, взривени. Мисля, че тук беше едното. Точно така. Значи ще запалваме го. Оп. И ето, че разбихме първата града. Нека да видим сега какво ще има тук. Аз не се сещам точно в момента. Сега. Тук имаме от историята на Селенина. Хайде. Така. Е, как ще умра от такова, Руси? Да, не. Окей. Okay. Сега да видим какво трябва да се прави тук. So, the old miner's instincts were right. There is a mine car trapped back here. He may have overreacted a bit, but at a certain age, you've got to do something to get you up in the morning. Even if what gets you up in the morning is a dangerous lack of interpersonal skills and anger management issues. Така, тук е доста трики, така да се каже. Имаше една лопата. Сега взимаме лопатата и когато се кача горе, ще продължим. Така, сега това, което трябва да направим е да влезем с единия в количката. Така, и с другия го бутаме. И сега с този, ето, превключваме на този, който е в количката. И сега, когато отидем тук, трябва да ударим една табела. Е тази! Ето, успях. И сега мисля, че... Here it is, my special empty mine car. Miner can't have enough empty mine cars. I know you caused that cave-in. Now you've got to make it good. Така. Ето, че управихме едната... Едната количка. Празната. Колко било, но колко забавно само. Както иде. Сега отиваме на втория етаж, така да се каже. Където ще запалим следващия динамит. Мисля, че е тук наляво, е. Точно така. Значи, едното е с злато, другото е с храна. Мисля, че не е така, както ви казах миналия път. Бум! Така. Сега... Какво трябва да направим тук? Е, трябва да закараме количката е тук на горния етаж. Сега, когато закарам всички герои, тогава ще продължим. Така, сега, това, което трябва да направим... Хайде, ще направим първо е така нещата. Упс. Ще изравним... Ей така. Ще сложим втория човек тук, за да може да вземем... следващата част от историята на пътуваща времето, тъй като знаете, пропуснахме веднъж. Сега, това, което може да направим
е да бутнем сега тази количка върху платформата. Не! Не е селенино! Не на там! А, така. Така. И мисля, че ще са ни нужди поне двама човека. Само, че дали ще е възможно да скоча. Да, може. Сега. Така. Сега с Хилбили... Оу. Разбрах. Всъщност сега ще трябва да използваме и рицаря, за да ги уравновесим. И почваме да бутаме. Така. Следващото нещо е да стъпим... Къде? Върху дясната. Да, знам, че мога да го правя малко по-разбъркано, но ще го направя. Така. Сега ще бутнем количката. Тя ще падне. Ау, всъщност може би... Как ти е, можеш и да я оставим, но... Така. И сега... Ще стъпим върху дясната платформа с рицаря. И вече няма никакъв проблем да... Количката с... А, не та бе! Да си продължи. И ето че... Мале. Искам да го ям. Искам да ям това. Така, и ето че разрешихме следващата загадка. Тук в мината. Остана последната количка. Нея ще я минем, когато... Когато стигна до мястото, където трябва да разбивам с динамита, ще продължим. И така, ето тук е третото място вече, където ще запалим динамита. Оставаме го и ще имаме бум са 3, 2, 1. Да видим каква ще е играчката с третата количка. Така, виждате, окей, имам някакъв механизъм за отваряне на релсите. Сега, какво трябва да правя? Ето, тук е част, ето историята на рицаря ни. И нека да видим. Аха! Добре, тук ще ни трябват повече от двама човека, обаче мисля. Така си мисля поне. Или може би ще ни свърши работа и един. Сега ще видим всъщност. Добре, ако... Да, мисля, че ще ни свърши работа това. Значи, ще направим така. Така. Работата стана, само че... А! Това не беше! Ето, че успяхме да направим... Да закараме третата количка. My cold! I thought you was gone for good. Time to get down to some serious hoarding. Oh, look at that. Those mine cars meant the world to that old guy. Maybe a reward is in order, hmm? Добре, каква ще е нашата награда? Също да не би... Да не би да трябва да сме всички тук и да падне моста? Не. О, да! The miner wasn't such a bad guy. He was down here a long time, and that'll take its toll. Obtaining the thing you desire most isn't always as hard as it's made out to be. But it will change you. And that, my friends, is what's hard.
Така. Тук по принцип мисля, че оне не ме затваря. Историята на приключенката. Само че, както знаете, това няма как да стане в момента. Да играем с нея, понеже... тук е за хилбили работа, я да го изпробваме. Няма как да стане, защото в момента не сме с нея и няма как да изиграем историята. Нека да видим сега само обаче какво имаме тук. О, история! Точно на хилбили. Така. Сега се връщаме. Надявам се играта наистина да ви харесва. Много е специална. И нека да видим сега какво ще стане тук. Сега въпросът е на къде трябва да ходим тук. Мисля, че няма да е възможност да ходим наляво, така се мисля. Мисля, че там ще се продължи за историята вече с приключенката. О, всъщност тук беше хубаво да дойда, между другото. Да, това е на приключенката знака, аз се чуя защо не става. Така, ето виждате, че е затворено. Няма как да стане. Да, няма как да стане. Така че правилният път е насам. И не знам защо, но си мисля, че тук ще видим вече историята на... пътуващата във времето. А какво има долу? О, това всъщност е част от историята на... близнаците, мисля. Не мога да мина. Да, това е част от историята на близнаците. Да, точно така. Ето е къщата им. Ето ще видите горе-долу какво ще ви очаква малко по-нататък. Така, явно трябва да минем покрай това. Това може да го спра? Да. Така, тук ще се лутаме с близнаците. Може би трябва да продължим насам. Да, точно така. Тук вече започва историята на... доколкото спорим на пътуващата във времето. Да, и тук няма да може да влезем. Така че ще видим вече какво ще се случва тук нататък през следващия клип. Доста е... ето така, само тя ще бъде тук. Доста е трики, така да се каже. The rules of time and space are not exactly, well, set in stone, so to speak. But for the time traveler, time and space are mere playthings. Tools manipulated to pay back petty slights. So, prepare yourselves for a tale of revenge that spans a million years. And remember, even with the best of intentions, time travel can be unpredictable. And with the worst of intentions, well, I guess we're about to see. Добре. Така. Усещият... Oh, I'm sorry, I'm scared. Добре. Така, ще видим вече нейната история. Интересна е, така... също е забавна, естествено. Почти всички са забавни, няма как. Така, до следващия път. There's a price to pay. Time for you to get down on your knees. I came to save.